Управление на клиенти и техните активи. Резултат отиваме в таб клиенти. Ако искам да добавим нов клиент, цъкаме добави клиент. Даваме неговото име, телефон, неговият имейл адрес. Пожелание имейл адреса да бъде истински, защото след това може да бъде използван за маркетинг и за известяване при завършени ремонти на техните активи или МПС-та. Фирма, имейл, Busat и IBAN ще бъдат използвани по-натам за фирми, когато е нужно да се използва модула за фактуриране. Като вече имаме добавен един клиент, може да го изберем посредством цъкане върху името му. Виждаме информацията за него, като име, телефон, имейл и кога е създаден. Тук в дясно стоят данни за фирмата, ако има въведена фирма. Всеки един момент, когато искаме да редактираме един клиент, може да цъкнем върху полето, което се маркира и пише редактирай. Тук може да променят информацията за този клиент.